Здравейте! Трудно ми е да скрия ентусиазма си. Аз съм Николай Битюнев, основател на 2 по 22 студио. Правя този канал поради две причини. Идеята ми е да направя две направления в този канал. Едното да бъде от дизайнер за бизнес, което ще помага на хората, които имат различни бизнеси, вебсайтове или те първа стартират техните стартъпи, да видят какво всъщност аз правя като подход, какви са ни методите, какви са ни системите за работа и да преценят дали те го правят по същия начин, имат ли нещо, което могат да подобрят, да взаимстват, могат ли да го направят сами също. Второто направление, което е логично да е от дизайнер към дизайнер, ще говорим за скалиране на бизнес, за бизнес, креативния бизнес, как успях от фриланс в студио да превърна услугите си, за услуги, ценообразуване, конкретни, дори някакви технически примери от сорта на Figma, Adobe, до някакви много технични въпроси, вече зависи от това какво вие искате да видите също. Идеята ми е също да се обогатявам от вас, да пишат хората, да има комуникация, да има обмен на информация и така заедно да растем. Аз да казвам какво знам и какво работи и какво помага. Вие да пишете в коментарите при вас какво работи или не, да тествате някои мои стратегии и така нататък. Много се радвам, че сте тук. Да започваме. За мен е много важно да се синхронизираме и да сме на една вълна. Тоест, да говорим един език с клиента. Естествено, в началото на първите разговори задавам правилните въпроси, описвам обхвата, описвам всички ключови неща и после сядам и създавам това нещо, което му казвам Stylescape или дек. На този дек целта ми тук е да събера най-добрите примери от проекта, за който работя, дали ще е лого или веб, няма значение. Тук събирам най-наличната и важна информация от гледна точка на тенденции, кое е хубаво, кое не е. Просто не са най-добрите практики в веб пространството. С клиента минаваме едно по едно, обсъждаме всички hero section, това, което първо вижда клиента, когато пристигне на вашата страничка, соката и на типографията, защото тя е много важна, как комуникирате, тя комуникира директно с вашия потребител и клиент. Съответно, избирам най-добрите практики пак от веб пространството, от графичния дизайн. Съответно, гледам винаги да са или open source, или да купим нещо, ако е по-специфично и бюджета позволява. И тук се старая също да направя някаква основна палитра, с която да работим или да приложа 2-3 варианта на палитрата. В случая Synergy вече имаха много красиви цветове, които заедно направихме преди 2 години за логото им, но в сегашния им сайт никъде не присъстваха и това беше част от проблема, който трябваше да решим. И тук, в зависимост от клиента, слагам или ключови думи, които сме си комуникирали с клиента, или тук мога да сложа някакви снимки и ключови думи, които после ще видите защо са много важни. Преди да започна скицирането и дизайна в Figma или която да е друга програма да правя съществената част на дизайн на сайта, аз набързо си нареждам структурата и архитектурата на хомпейджа, на другите страници, на това какво решава бизнеса и как точно да преобразим бизнеса секция по секция. Каква е вашата мисия, кои сте вие, защо ви има, това също е вариант. Ако предлагате услуги, може да ги сложите тук като демонстрационни, като демо видео или снимки. Съответно, тук може да се сложи директно призив за действие, човек да изгледа вашите демонстрации или доверие. Хубаво е във всеки един момент да показваме или обратна връзка от клиента, когато е B2C, или партньори, които сме решавали заедно проблеми, техните лога, техните препоръки и така нататък. Може да сложим solutions. Какви решения имаме ние, нали? Решения към кои индустрии, могат да се обърнат към нас, с какво сме по-добри, изпъкваме и съответно how it works може да мине след като сме валидирали към кого или с какво изпъкваме, към кои индустрии се обръщаме и после ако имаме някакъв сложен процес за работа или изискваш няколко стъпки, може да опишем стъпките how it works с 1, 2, 3, 4 да ги визуализираме и под тях да сложим нашия призив за действие или да ни се обадят, да се свържат с нас.
Това накратко е пътеката, която аз искам да визуализирам по-късно в скица. Естествено, отдолу можем да добавим няколко зигзаг секции, примерно с подкрепа на това защо нашия продукт е по-добър или защо ни има, или пак някакъв тип демонстрации относно нашия продукт. Може да сложим и видео, може да сложим и доволни клиенти и ако искаме и имаме нужда, можем да добавим дори някаква база данни. Примерно, какво се получава при използването на нашия продукт, 30% намаляне на разход на еди какво си. Намаляне разход. Това валидира още защо ви има и как вашето решение е по-добро от другите на пазара. Може под тази секция да сложим FAQ. Към нея естествено имаме и подкрепен бутон. FAQ, често задавани въпроси и отговори, и така нататък до достигане до най-информативната част базова в футъра и там навигационните панели, бисквитки и така нататък. Това общо взето е процеса, през който минавам всеки път преди да започна да скицирам. Ще си позволя набързо да ви покажа стария сайт на Synergy и трансформацията, за да видите през какво преминахме като процес. Това нагледно е страничката, която те имаха до сега, изцяло ориентирана към крайния потребител, който има покрив да си сложи в къщи или иска да направи смарт хоум или да си сложи зареждащо устройство за електрически автомобил в къщи, услуги и общо взето доста стокови снимки, информация, доста базова и не отговаряща за цялостни решения, които търси бизнеса и партньорство. Нямаше features, нямаше benefits, нямаше how it works, нали, нашия процес и доверието, логата с големи партньори като Mercedes, Volkswagen беше доста ориентирано към клиента и нямаше тази яркост, тази вибрация, тази динамика, която търсиха и която всъщност има само в логото. Това беше части от трансформацията, която направихме ние за Synergy. Продължаваме напред, преминавайки през това кратко описание на архитектурата и на логиката на сайта, която искам да построя секция по секция, вече мога да премина спокойно и свободно към секцията, тъй като вече имам план, имам концепт, имам идея какво искам да комуникирам на клиента, който влиза на Synergy. Съответно, разграфявам си всичко секция по секция, тъй като искам да съм максимално близък до реалното взаимоотношение с нашия вебсайт. Тук слагаме логото. Тук ще сложим линковете, които ще са навигационните и клиента. За него беше много важно, тъй като и потребителите бяха и млади и стари, да имаме директен бутон за свързване с тях, който да се вижда от всякъде, още в навигационния панел. В случая при тях решихме да сложим Clarity Statement, който statement казва кои сме ние, защо ни има, да подкрепим с няколко ключови думи Synergy, тяхния опит, тяхната експертиза. Съответно, те имат страхотен снимков материал, подбрахме най-добрите снимки от терен и описахме какво точно прави Synergy за кои индустрии и защо тяхните фичъри, тяхните услуги са там и съществуват на пазара, реално какви проблеми са решавали и директно в Hero сложихме лога на техните клиенти и партньори, тъй като те работят с едни от най-големи Германия, Porsche, Volkswagen и други, Bosch и за тях работят, имат директно проекти с тях, които по-надолу ще визуализираме. Следващото много важно нещо беше какво правим ние услуги. Като секция ние нанесахме последния начин, описахме накратко какви услуги прави Synergy и защо ги прави по-добре. Тук с по няколко думи описахме 4 сегмента или 4 типа услуги, които предлагат Synergy. Като следваща секция важна беше за нас да отсеем вече клиента, да отсеем бизнеса, който иска да се свърже с него и съответно разделено на индустрии.
Така, тук слагаме индустриите, решихме визуално да го направим с кутийки, които кутийки, всяка една от тях да съдържа подробна информация за дадената индустрия. Индустрия 1, индустрия 2 и индустрия 3. Подкрепихме с много кратък текст какво точно решаваме за тази индустрия, релевантен съответно текст. Сложихме снимка, тъй като пак споделям, Synergy имат много хубави материали и снимки от терен, и бутон за действие, който да отведе клиента до по-конкретна и отдадена страничка за специално тази индустрия с повече информация и съответно призив за действие. Като тази секция приключихме, дойде момента, в който да сложим How it works. От вашия опит и тъй като сте решавали много такива проблеми, най-вероятно знаете всички проблемни места, описваме ги тук с възможно най-много ключови думи. Това помага много за SEO-то и помага и на човек всъщност да си отговори на въпросите и да се свърже към вас. Тук сложихме препоръките и така достигнахме до края и решихме проблема на Synergy, като конвертирахме този сайт от B2C към B2B, защото вече имаме конкретни решения, имаме индустрии, към които помагаме, вие сте от тази индустрия, свързвате се с нас, гледате конкретно примери, демонстрации и съответно как работи нашия процес. Ако тук имате някакви цени да включите продукти, тук е момента на отделните странички за всяка индустрия, там да им предложите вече пакет и така нататък. Трансформацията, която успяхме да постигнем с много усилие, с много желание. Виждате вече много по-ярките цветове, които всъщност са в логото, зеленото, развихме го него с други по-тъмни нюанси, направихме градиенти, сложихме логото на няколко места в сайта, да го използваме като елемент. Просто направихме една много по-модерна и красива страница. Доверието още в началото, виждате за кои работим, кои са нашите партньори, какъв е нашия стейтмент, нашата мисия и много добър снимков материал, защото клиента го интересува какво точно специфично има в нашата услуга, което е по-добро от другото. Индустриите, за които работим, специално 3 индустрии, не искаме да се занимаваме с други неща. Изведохме ги тези неща, които водят до вътрешни странички с по-подробна информация и призив за действие там за съответната индустрия. И процесът, виждате How it works. Тук го направихме на много интересни стъпки с икони, с лога, които водят до контакт формуляра, естествено. Вече сме се запознали с това как работи и сме готови да се свържем с съответната компания. Има зелено, жълто, много красиви цветове, които преди това не присъстваха. Сега вече не е така. Препоръките от клиентите, снимките на Synergy и до там, че да може да се свържете с нас директно от тук. Не е нужно да попълвате контакт формуляра до футъра, който пак се повтарят бранд елементите, логото, и всичко е много изчистено и прекрасно. Накратко, благодаря, че останахте тук с мен цели 10-15 минути, зависи колко ще стане това видео, като го обработя. Но това, което ви демонстрирах, естествено работи за Synergy. При всеки един клиент е индивидуален проблема, може да е по-комплексен, може да съответно клиентът е в различна индустрия, има различни проблеми, които решава, продукти и така нататък. Затова подхода, стъпките си остават, но решенията и крайният резултат винаги е различен, естествено. Надявам се да ви е било интересно, да ви е харесало. Споделяйте, коментирайте, пишете какво искате да видите повече като клиент, като дизайнер също. Вече имам така горе-долу информация за следващи видеа. Ще говорим дизайнер към дизайнер към бизнес. Много се радвам, много съм развълнуван и нямам търпение да ви покажа още от нашите процеси. Чао!